Мина. Добре, друго предположение има ли? Не. Моля? Тунел. Добре, но какъв е този тунел? Пещерен. Не, но камъни. Кой го е направил? Тунел за влакове. Тунел за влакове. Добре. Защо тук тавана е така черен? Защото е много пожар. Защото локомотива изпуска дим. Точно така, защото локомотива е изпускал дим. Сега, какво е това? Айде на червено. Обаче, това се попали. Да, аз ти гледам, този машинка е копана, виж. Ма защо? С зъби, не знам, нещо са търсили. Керамика, виж, ти си археолога, керамика. Това керамиката. Идва влака! Влак идва! Така, елате сега тук да ви показваме. Вижте ли как цялата скала е изсечена? Вижте ли тази ниша? Да. За какво е тя според вас? Спирка? Да. Тук спирка няма. Точно така. Сега вижте. Това нещо е за хора, които са обслужвали линията. Какво означава това? Има в или Глигора, то ние ще продължим нататък. Там има една скала, тя се нарича Провратеника. Ще отидем до нея, ще се качим до нея, след което ще слезем, ще се върнем. Внимавайте за... Ти си без ранца. Маугли не го... Защото Илица е мръзел. Скопичка. Това ще ни предизвика толкова много. Помощ искаш ли? Я пръскай по-голяма, а? Ела с сървака, да ти си да пробва. Леко. Абе? Не, Маугли пипа. Маугли! Стани сървака. Това, бе! Маугли, Ще те сървака. искаш ли? Хвърли го, ще удариш някой с това нещо. Искаш ли го? Да, искам. Дай ми го. Може ли? Дайте го! Падна кал върху мене. Баба, която е видяла плък. Ама на дървото и сега ти лази по главичка. Махни го! Ще те захапа. Той е душичка. Няма да ме. Да. Аз като не креща като стара баба, няма да ме. Дайте ли бой? Стара биба. Леко.
Момент! Хайде, още малко! Още? Още! Ужас. Няма нищо, ако... Можем да върнем към хората. Типото е, че надолу е доста струмно. Ма ние оттам няма да минем. Супер. Не знам кой е там долу. Бъдете внимателни! Един обратно. Не. Така. Не. Ако дойде с майката, тогава. Така, Божидара назад малко. Една практика и кости. Как си го купил? Не от тебе? Що си ми напомни? Това е 1 час трябва да купим. За теб е много лесно. Сме свободни двамата да идем на гейм зоната с мама. Мале! Да играем. Ми добре, ама трябва... Ама, майко! Макдоналдс е също. За всичко си отдавай. Ма това е заключено. Ето тук. Ще си взема една. Може ли? Те се палят. Може ли? Какво? Такова. Какво такова? Такова. За какво да го правите? Да. Е там. Да ги палите? Горе. Огънче имате ли? Имат огънче. Откъде пък имат? Имат кибрид. Чакайте, чакайте, аз спрете. Спрете! Безплатно са. Виждате ли този съндък? Тук има дупка в съндък. Сега ще ви покажа как се правят нещата. Ако някой от вас толкова искате да запалите, Тая е паричка ли? ами... Какво е това? Точно така. Това е защото... ще ме чуете ли малко, бе? Мати! Я спрете и чуйте ме. Сега, този съндък е сложен поради една проста причина. Защото всичко това, което го виждате, то е направено от хората, но преди 10-15 години това нещо е било запуснато. И тия стенописи, които ги виждате тук, всички те са нови. Тези стъпалата, по които дойдохте, камбаната, всичко това е слагано сега. И хората го правят със собствен труд. Материалите, които купуват, ги купуват със свои собствени пари. Никой не ги кара да го правят. Затова е хубаво, когато взимате свещички, Божидаре, да сложите някаква монетка, ако имате. Никой не ви казва колко, не е хубаво да сложите, защото парите, които остават тук, те отиват за поддържането на това място. Сложил съм. Кой има? Има и камера. Добре, ама нека. Аз добре, че имам поръча.
Митко. Да видиш, има едно държаво обясне забележки. Добре, виж. Това е, може да го направиш. Значи поднасите са малко по-нормално с тия неща, не така лиготийската. Защото ще вземам свещите на всички ви. Добре. Така. Айде сега, деца, елате насам да ви разкажа някакви неща. Не. Няма навсякъде. Деца, може ли насам да дойдете всички? Направете един кръг, моля. Интересно. Така както гледам, не съм сигурен. Нали ще паднем всички заедно? Кой номер е да паднат върху тебе? Къде да надаваме някъде си отдолу? Например, може да надаваме. С дрон. Не ли питаш? Направих ли ти фотобомба? Точно сега разреши. Тук малко ма дърпа надолу мен. Да. То няма нищо повече. Ами аз не Един по един. Аз ласка. Що не си оставих тараниците долу? Да ги откраднат. Господине, вижте! Какво е това? Цялна пита. От пчела или от пса? От пчелай. От пчелай. Значи някъде горе има пчели тук по това. Има питие на такова. Ама не се вижда. Тя сега няма, той са го напуснали. Изчаквайте се. От него правят свещи долу. От тук вземат воска и топят за свещи долу. Чакайте тук направо да ги фърлям. Какво? Свети Николай манастир. Нали те беше? Да. Аз съм го записал както той го казва. Не само тук. Ето и да стане, да има малка цепка тук между пръстите и опираш устните и... При мен ставам.
Чух. То се изхъби. Не, има още. Наял ли се? Да, хайде, тръгвай. Айде, грабай талата. После ти ще идваш да гледаш. Божидара! Хайде! Макуците! Теодор, я ми тази обелка на бомбония там по Еличке, хайде, хайде. Може ли за победа да бия камбаната? Как стига толкова с тази камбана вече? Бил се вече, нали? Стига толкова. Може ли да се не бие? В кей-поп драмите, значи една моя приятелка от нашия клас, само за кей-поп. Ага, като има човек. Той кой сега реден камък. Пейчици с камейчици. Виж коя пухкава пепел. Ама те тая скала виж къв носа ти. Игла ли, какво са водите? Отзад. Тук е хубаво за... Сега. Я ми дай вода. На колко години е родена мама? Ами, смятай. 11 минути. Тя е на 36. Махни. Я пада, могле. На сърфа да отиде до един заставен плащ. Наистина, бъдете внимателни. Внимавайте, някои от камъните се въргалят, като стъпите върху тях. Внимайте къде стъпвате. Хайде. Да, точно. Гръбнак има. Разбира, че имат кости от гръбнак. Тази пещера е продължава към задъна долу. Обаче явно е имало някакви земетръси или нещо такова и всичко се е срутило точно където свършва задъна долу. Не? Не, Натурално така. не ми изглежда баш те. Не така. Тук има овче голно. Я светни долу на земята. Бе. Той такова ли овчо? Да. Овче дърдонки. Значи има и Я вие двамата веднага назад. жълтичка. Трябва да е бяла. Бяла. Веднага назад. Казах веднага назад. Това са цинфови локвички, май.
Кой? Изчакайте малко сега. Изчакайте да се съберем всички. Така. Другари, намирате се в пещера Зиданка. Моля ви, бъдете внимателни като минавате. В пълна тишина. Ако имате някакви въпроси, ще пита. Той съхнал, май. Не, жив е. Не му светете много в очите. Така, това ви е жив, нали? Зимува. Вижте ли ме това нещо? Вижте ли капка какво? Вие къде отивате, бе? Къде отивате? Това отгоре, моля тези отгоре са сталактити, отдолу са... Отдолу са сталактити, найди голямо сталактит. Друго е малко. Право изгоните пилетите. Гледай в краката, гледай в краката си. Ти си там да гледаш. Ако има нещо интересно, те... Трябва да се притесняват животните. Къде има прилет? Я мина напред. Чернилка. Здрасти, чернилка. Не чернилка, Ето го. чернилка. Здрасти. Там са катерили нагоре, има някакво купче. Я да се съберете, ма. Ох, как ще ме бъдете горе. Ехо. Дай, идвате ли? Хайде да направим един експеримент, този, който го правим. Да. И други пъти. Сега, слушайте внимателно. Събрали сме всички заедно. В момента какво ще направим? Гасиме всички. Я. Някоя птица е изядена. Някой е дърпал навътре да яде. Баяна вътре. Той каза, че порчета е вижда. Виж тук, виж перата. Да, аз Я, за това си какви говоря. пера са? Я. Някакви сигурно гълъб, но много тъмни. Не е гълъб. Тук съм ще Гугутка. По-скоро гугутка, сивичко. Сивичко. Гугутката е по-бежава. Еми не знам кой е. Да. И водорасли по земята. Погледни надолу, хора. Ау! Я съм махайте оттам. Ти що ме караш тук да идвам, бе? Влизахме, там. Всъщност някога преди милиони години тази пещера и онази пещера са били съединени, били са заедно. Обаче е станало някакво земетресение, катаклизъм, който е довел до това срутване и се е получил този задънен дол. Както вече ви казах, той е задънен, защото това е едно голямо дере, което почва там от страната на селото и стига тук до една 30 метрова обвеска скала. Затова е задънен дол, защото вие може да влезете в него, да стигнете до там, да е онази пещера, може да стигнете от среща и не може вече да слезете, ако нямате въже. Тази пещера също много малко от хората, които посещават района я знаят, така че е много приятно, защото само на няма и половин час от нас е пълно гъмжило от хора. Вие ще го видите в пещера проходно, там където са Божиите уши. Ще бъде пълно с хора, докато тук няма никой. И също време е много красиво. Аз съм махнил там от това ръбче, тук ми се подкосиха краката 1000 пъти, а так гледам. Айде да ходим. А то другия канал на много го има.
който е 6-7? Знам само, че е сикс. 6-7. А що не е по стълбата? Няма стълба. Изпусна викането, айде. Мога ли да си почел да ме? Фенове! Спрете! Спрете! Спрете, фенове! Вижте какво пише тук. Пускането на силна музика е забранено. Стига! Спри, Ани, спри. Ето тук се качва. Уау, не знам. Там Ми разстрои така, както се казва. Всички може да преспиваме. Не, това, когато са ученици са взимали камъни и са ги завързвали с въжета и са го отвали към камък. И това се... Не.